Приветствам ви, приятели! Днес се моля Господ да ви даде мир, да ви дари със своята закрила. Нека Божията милост бъде с вас, помагайки ви да се покаят и да се помирят с Бога. Нека Божията защита и спасението бъдат над вас всеки ден. Нека Бог пази всеки един от вас. Благославям ви! Темата на днешната ми проповед е «Как да запазим семейството?». Нека отворим Евангелието от Лука, глава 10. И, ето, някой законник стана и го изпитваше, казвайки: „Учителю, какво да правя, за да наследя вечен живот?“ А той му рече: „Какво е писано в закона, как четеш?“ А той в отговор каза: „Да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичката си сила и с всичкия си ум, и ближния си както себе си.“ Исус му рече: „Право си отговорил, това стори и ще живееш.“ Но той, понеже искаше да оправдае себе си, рече на Исуса: „А кой е моят ближен?“ В отговор Исус каза: „Някой си човек слизаше от Ерусалим в Ерихон и налетя на разбойници, които го съблякоха и нараниха и отидоха си, като го оставиха полумъртъв. А случайно някой си свещеник слизаше по път и, като го видя, замина си от срещната страна. Също и един левит, като стигна на това място и го видя, замина си от срещната страна. Но един самарянин, като пътуваше, дойде на мястото, дето беше той, и като го видя, смили се. Приближи се и превърза раните му, като изливаше на тях масло и вино. После го качи на собственото си добиче, закара го в една гостилница и се погрижи за него. И на следния ден извади 2 динара и ги даде на гостилничаря и рече: „Погрижи се за него, и каквото повече издивиш, на връщане аз ще ти заплатя.“ Кой от тия 3 ти се вижда да се е показал ближен на изпадналия всред разбойниците? Той рече: „Онзи, който му показа милост.“ Исус му каза: „Иди и ти прави също така.“ Приятели, за мен през целия ми живот това слово е най-актуалното за всички времена, за целия ми живот, за всички ситуации. И колкото повече чета това слово, толкова повече разбирам откровението на Исус Христос, приемам това слово и осъзнавам колко много Бог иска да покаже какво всъщност е Божието царство. И знаете ли, най-важното, което видях в тази притча, е диалогът между законника и Исус. Исус дава ясен отговор какво означава Божият закон: да обичаш ближния си, да обичаш Бога. И тези заповеди са равни. Какво всъщност означава любов и какво е гордост? Особено при свещениците, фарисейството и законничеството нарушават Божиите закони и Божиите заповеди. Как да запазим Божието семейство цяло и как да живеем така, че Божието царство да бъде реалност за нас? За какво е тази притча? И така, законникът, свещеникът, левитът, високопоставени личности, те не се отклоняват от Божието слово. Те знаят закона, почитат Бога, учат закона. И изведнъж виждаме необичайна ситуация. На пътя лежи беден, пребит, мръсен човек, обиден от хората, от злобата. И всички тези високопоставени мъже явно се погносиха от него и го подминаха. И ако не беше този самарянин, може би човекът щеше да умре. Но този самарянин познава Божието милосърдие. И че Божието милосърдие е по-високо от враждата. Евангелието ни учи, че ближният е всеки човек, който сега има нужда от помощ. Любовта е еднаква към всички хора. Тя не се дели на свои и чужди, на праведни и неправедни. И когато разберем това, ще разберем в пълнота, че Исус умря за всички хора. Амин. Приятели, защо Бог отдаде своя син? За да покаже на хората, че Бог е преди всичко прошка, милосърдие и че Бог е любов. Защото законът унищожи всяко милосърдие. Стъпка вляво, стъпка вдясно, убий, пребий с камъни, унищожи. Притчата за милосърдния самарянин ни учи, че всеки човек болен, беден, крадец и подобен е подценен от идеи, устави, закони, традиции. На първо място е душата,
на първо място е личността, дали е в блестящи дрехи или в дрипи, няма значение. Законникът пита, какво трябва да направя, за да получа вечен живот, а Исус говори за заповедите на любовта, но законникът не познава Бога. Затова пита, защото не знае кой е ближният. И вече не знае какъв е Бог, защото законът е засенчил Бога. А кой е моят ближен? Свещеникът знае закона, но не знае заповедите на любовта. Кой е неговият Бог? Той не знае, защото е религиозен. И толкова. За законника човечността, добротата, това са абстрактни неща, само страх пред закона. А Исус казва, погледни този обикновен човек. В него се отразява цялото Божие царство. Амин. Милосърдният самарянин е прообраз на Исус Христос. Елеят, виното, това е неговата кръв. С неговите рани ние се изцелихме. Гостилницата, това е неговата църква, в която той доведе този човек. А стопаните на църквата са служителите, пастирите, учителите, наставниците, на които Господ е поверил да поддържат църквата му и да се грижат за неговото паство. И когато самарянинът си тръгна, остави 2 динария символ, че той плати цената за всички хора и каза, ще се върна и ще въздам на всеки според делата му. Приятели, ако сме служители на църквата, трябва да помагаме на хора като този пребит човек, да положим живота си за Бога, за ближния, за онези, които са на ръба на смъртта, пребити от демони, проклятия, зли съдби, зли хора. Трябва да помогнем на такива хора да се възстановят и да се върнат към живота. Да вложим своите финанси в гостилницата, прообраз на Божията църква, за да помогнем на ближните си. Аз ще се върна, казва Господ, и ще въздам на всеки според делата му. Откровение 2 глава 12 стих. Ето, ида скоро, и наградата ми е с мене, за да въздам на всеки го според делата му. Как това се свързва с семейството? Всичко е взаимосвързано. Църквата е семейство, а семейството е църква. Това, което се случва в Божието семейство, на което си научен, ще се отразява в твоя дом между пастира и паството, между братя и сестри, между мъж и жена, между родители и деца. Кой е твоят ближен? Как се отнасяш към родителите си, към майка си, баща си, към плътските и духовните си родители? Как се отнасяш към децата си? Дали си горд фарисей, законник, обидник, самохвалец, погнусен свещеник или си добър самарянин, като Господ Исус? Няма да простя, няма да се подчиня, няма да помилвам, няма да се докосна. Послушай, скъпи, тогава Божието царство няма нищо общо с теб, както и ти с него. Ако така мислиш и така живееш, няма да изградиш нито Божие семейство, нито свое. Църквата трябва да отразява Христос, както Христос учи църквата си и се грижи да имаме Бога в ума си. Да не бъдем горди, защото Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. Бог довежда хората в църквата, за да се променят чрез Божието Слово, да изпълнят заповедите на любовта и да пренесат Божията любов, човечност и грижа за ближния в своя дом и в обществото. Да учат децата си да живеят така, както Господ ни е заповядал. Ето ви целият царски закон, написан от Бога, който Бог ни е дал чрез писанието. Приятели мои, ако се учим да обичаме така, както Господ ни обича, да се грижим за другите, да почитаме учителите, които ни учат, да бъдем благодарни хора, да си служим един на друг с духовните дарби, да помагаме, да храним с духовен хляб, да изграждаме църквата, тогава веднъж завинаги ще се избавите от гордостта, сребролюбието, мамуна и егоизма. Защото заповедта казва: възлюби Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и възлюби ближния си като себе си. Възлюбени, нека любим един други го, защото любовта е от Бога, и всеки, който люби, е роден от Бога и познава Бога. Който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. Любовта Божия към нас се яви в това, че Бог изпрати света своя единороден син, за да живеем чрез него. В това е любовта, не че ние възлюбихме Бога,
а че Той възлюби нас и изпрати Своя Син като умилостивение за нашите грехове. Възлюбени, ако Бог така възлюби нас, и ние сме длъжни да любим един другиго. Бога никой никога не е видял, но ако любим един другиго, Бог пребъдва в нас и любовта му е съвършена в нас. Пази семейството си от ада. Пази Божието царство вътре в себе си, вътре в църквата, вътре в дома си. Амин. Каня ви на онлайн богослужение. Църква, Слово Божие, град Бровари. Всяка неделя можете да влезете по връзката и да присъствате на богослужението, да чуете Словото и да се учите на Божието Слово. Абонирайте се за нашите канали. Благославям ви всички. Нека Господ ви пази от всякакво зло.